Здравейте на всички, тук добрехме да изчистим една къща. Я покажи тук за какво става плюс. Казахте хубаво да снимаш. Къде са прави да... Я дай нагоре. Е, такива къщи обичам, бе. Като влеза да ги поправя. Я дай тук. След... Малко ще е оригинално. Майко! Да, това е любима. Много ги обичам. Това ще пипнем днеска. Добре. Така ще. Ядвам да видим какво става. Чули, това е. Това ви чакам за днеска. Ще качим клип, когато сме готови.